Имам първо да го започна, само да го респектира малко. Ма то по мен веднага ме познава, бе. Веднага го познава, да. Нищо вече не затваря. Ето му чек също, ще ми Споко, Ало, Насе, честит имен ден, брат, да си жив и здрав. Всичко най-най, успехи в работата, успехи в живота. И това е. Благодаря ти. Моля, бате. И дълги години да си правим базици един други, без да се сърдиш, бате. Знаеш, че не е лошо. Да, бе, живи и здрави. Празнуваш ли ти? Какво правиш? Бе, празнувам как? Екстра хиподрума, бате. Че тук един приятел в шкафа нещо, я каже. За шкафа като се завряхме, помниш ли, беше много пятно. Беше се наврял вътре целия. Влезна вътре. С тортата можеш да влезеш вътре. В шкафчето, бе. С тортата в шкафчето. Ще влезеш и ще те накарам сега да име дете да влезеш. Искаш ли? Да влезеш, да го видиш, шкафчето да го видиш. Не те разбирам. Малко по Викам, ако искаш да влезеш в шкафчето. Аз съм бетери, бе. Чакай от мен честит имен ден. Стой, че тук с Иван сетихме да честит име. Чуваме ли се добре сега? Да. Сетихме, защото с Иван се чувахме наскоро. Ти поддържаш ли контакт с него? Ванката бе и човек от джима. Кой? Иван Иванов, културиста, дето никога не спечели нещо на състезанията. Сети ли се? Да. Помниш историята за шкафчето в джима, дето ти бяха затворили? И после ние го повтаряхме. За това си говориме, да то забавно са, не е срамно си го признаеш, забавна случка за всички ни. Да, се забавляваме. Да. Това е най-хубавото. Сега ти повечето пъти ни затваряш, ни блокираш номерата, няма, виж колко е забавен филма, като не е по грубия начин. Редник Миш! Да, бе. А за Редник Миш, кога ще изкочиш с нас във филма? Да потренираме, сериозно вече. Като се постопли времето. Ти си там по България, зад Омен Вито помня, че беше, след джамбото в фитнеса, нали? Не. А къде? Ще ми кажеш ли? В Спартак съм. Спартак, защото не казах, че там си тръгнал. Нас ти миналия път не каза и каза, ще кажа другия път. Кога ти беше рождения ден, бе? Януари или февруари? Феврари. Ама кой, защото май си се едно момиче на една дата. Кой е февруари? 20 и някой ли беше? 25. 25. През няколко дена сте, да. Виж как помня обаче, значи. Значи 39 правиш. Да, бе, да. Ние батите турмози ме беше на моите години, сигурно, от когато турмози. Не, бе, глупости. 6 години, бате. 33 си бил. 2015. Ама добре, аз не мога да разбера за какво го правите това нещо. Не, ние с много хора се чуваме така, път ти си ни любим герой в този базик. Реално нещо лошо да сме ти направили, като цяло не сме, нали? Освен шкафа. Не сте, ама тия звънения са някакви много странни. Сега се сетихме имен ден, ти честитихме само. Да, бе, сега заради имения ден звъннахме по принцип. Да. Ама и виж, че не ти звъниме като едно време посред нощ. Ти се скара, ние се респектирахме и вече не ти звъниме, бате, вече по-рано само. Пък и жалба пусна, от това си взехме полуката. Виж, че преди беше забавно, будехме, ти изпитвахме те на столици, ама той това го преустановихме. Между другото, какво беше? Джак беше казал, че мога да те цели се яйца, ако иска. Сещаш ли се Джак Ники? Той малко грубо реагира за тебе, вика, Наско едно време какво се правиха с брат му толкова хиподрума, аз само мога го целя се яйца. Помниш ли Ники, бе, бате? Кой Ники, бе? Ники с бозата, дед беше партия. Де го карахте да пълзи? Не го знам. Не го ли знаеш, бе? Както и да е, то вече са големи за глупости, да, ама тъпо, че така говори. Чакай, че не мога да сета името ти. Иване? Сега вече съм аз. Да. Виж сега. Ако продължиш с тия разговори, ще подам пак жалба. Смисъл, не си ми приятен, не ми е приятно. Ти сега пак завскачаш. Бате, не да ме обиждаш, защото ще ти щупа зъбите накрая. Казвам ти, ще щупа зъбите. Ако още път кажеш, че не съм ти приятен, чули? Ето заради това, което казваш сега, ще пусна жалба. Ама ти ме обиждаш мене, бе. Няма за краката зъбите. Не си ми приятен, не ми е приятно да говоря с теб. Добре, що като ме видиш си казваш здрасти с мене тогава, я ми кажи. Защото те виждам. И защото съм възпитан. Ти с всички ли си казваш здрасти, ето виждаш по улицата? Другия път, като ме видиш, ми кажи, че съм ти неприятен. Става ли така? Става. Да ми го кажеш? Да. Добре, бе, искам другия път. Като те видя, даже би ти го показал. Това го чакаме от 6 години, бе, нас. Това от 6 години го чакаме, защото всеки път си един такъв. Добре, разкарай се, просто се махай.
Сега последно няма да ти звъниме. Ако си мъж, се видиш с нас, с мене и с Теди. You have 1 minute left. Чули бе, Насе? Не го чух. Викам, ако си мъж, брат, ще се видим аз ти и Теди и ще ни кажеш в очите кой харесваш, кой не харесваш. Като мъже и ние ще кажем, ще ти покажем дали те харесваме или не. Един път да се видим. Добре. Значи, добре, другия път ти звъниме да се видим и това и приключваме. Ще дойдем до вас до 51 на. Да, някъде в твоя квартал даже, няма проблеми. Добре. На магазина до твоя вход с отрепките ще чакаме. Даже те могат да ти помогнат, за да не си толкова неравностоен. Добре, мога да разчиташ на тех. Айде другия път, като извънеме, се виждаме за първи и последен път. Айде. Айде.